влезли в грях или поради грижи и проблеми, но ако има хора, които са оставили Бога и искат да се върнат при Бога, сега е момента, защото Господ казва: върнете се при мене и аз ще се върна при вас. Приближавайте се при Бога и Бог ще приближава при вас. Ако има хора, които искат да се върнат при Бога, а са го оставили, нека дигнат ръка да видя. Хора, които са оставили Бога, искат да се върнат при Него. Да дигнат ръка. Нека да дойдат тези хора тук, които са оставили Бога и искат да се върнат при Бога. Слава да бъде на Бога. Тази сестричка, нека да седне на мястото и занесете. Искате да се върнете при Господа. Слава на Бога. Тези, които искат да се върнат при Господа. Това не е молитва за изцеление. След това ще се молим за изцеление. Така. Защото Бог иска да ви възстанови. Обаче, вие, брати и сестри, които сте оставили Господа, трябва да внимавате да не си играете с Бога, да не затвори вратата. Затова трябва да бъдете верни на Бога. Сега ще искате прошка Бог да ви прости вашата невярност, защото това е изневяра. Следно както жена изневерява на мъжа си, така вие сте изневерили на Бога. Как ще реагира мъжът ти, ако ти му изневериш? Как реагира Бог, ако му изневериш? Значи си оставил Бога и си отишъл при друг Бог. Нали? Така че сега Бог иска да се върнеш при Него и казва: греховете ти ще прости, няма да ги помня вече, обаче трябва да има покаяние и искаме милост от Бога. Не е даденост, просто искаме милост. Нека каже: Боже, смили се за мене. В името на Исус, Боже, смили се за мене. Прости греха ми. Прости отстъплението ми. Моята изневяра. Моята невярност. Прости ми, Боже. В името на Исус. Аз се покаявам и взимам решение да не ти изневерявам повече. Да ти бъда верен. Прости ми, Боже. И спаси душата ми. В името на Исус. Сега ви давам малко време с повярка и греха пред Бога. Кажи пред Бога какво направи, как го остави, защо го остави. Прости ми, Боже. Прости ми, Боже. Изповядайте греха си, отречете се от греха си. Господ прощава грехове, вземете решение. Взимайте решение пред Бога. В името на Исус, Господи, измивай ги със сяната кръв. Измивай ги със сяната кръв, Господи. Измий душите ми. Прости ми, Господи. Измивай ги със Твоята свята кръв. В името на Исус. Прощавай, Господи. Арбаши, Елабода. Господ ви обича и много ви иска. Много иска да се върнете. И тези, които не се връщат, също иска да се върнат. Иска да се покаеш и да се върнеш при Него. В името на Исус. Благодарим ти, Боже. Отдаваме ти слава и хвала. В името на Исус. Нека кажем: аз се предавам Твоите ръце, Боже. От сега и завинаги. Дай ми сила да ти бъда верен завинаги. В името на Исус. Амин. Нека кажем слава на Бога. Слава на Бога.
Скъпи дъщици, същото нещо и да вас ви казвам. Изучавайте Библията всеки ден. Молете се на Бога всеки ден в името на Исус и станете част от църква. Където да се учите и където да слушате на Бога. Бъдете благословени, може да си седете на местата, може да ги поздравявате по пътя.